градовете управлява цар. Но когато започва класическия период на Гърция, в градовете в полисти управлява вече не цар, управлява притании. Каква е разликата между цар и притании? Царят е по наследственост, а пританият го избират жителите на полиса. Функциите са едни и същи. Именно тук е живял пританият на града. И оттам е произведе названието Пританеон. Съоръжението се нарича Пританеон. Днес най-важният атрибут на всяка държава е държавният флаг, знамето. В античния свят държавите не са имали държавен флаг. Най-важният атрибут на всяка държава се е смятал огнището, което го виждате тук. Виждате ли там тръбата от изпечена глина? Тук се намира огнището на Веста. Тук е горял вечният огън. Този вечен огън, който гори в Пританиума се е смятал като днешния държавен флаг, като днешното знаме. Смятало се, че ако огънят, който гори тук, изгасне, градът държава ще сполети огромно нещастие. Огнището тук се нарича Веста, защото в периода на Древен Рим богиня на домашното огнище е богиня Веста. Тук в Пританиума са служили млади девойки. Тези девойки са ги наричали весталки. Задължението на весталките е било да поддържат този вечен огън, който гори в Пританиуме. Весталките са ги избирали в възраст 12-13 годишна възраст. Млади, десвени, красиви девойки. Службата на весталката продължавала 30 години. 10 години весталките са преминавали обучение. След това 10 години са служили в Пританиума и са поддържали този вечен огън, който гори тук. А след това 10 години са обучавали новите весталки. Цялата служба 30 години. Весталките преди службата в Пританиума са давали обет за целомъдрие. Ако весталката сумее да удържи обета, който го е дала преди службата в Пританиума, след като излязат на пенсия във възраст 43 години, те след това в града се ползвали с голямо почитание, с голямо уважение. Когато са се разхождали на територията на града, всяка весталка са охранявали двама мъже, наричат се квестори. Само весталката е имала право да помилва жител на града, когато са го осъдил, който е бил осъден на смърт. Даже пританият, царят на града, не се е ползвал с такива привилегии. Но ако весталката не сумее да съблюдава, да удържи този обет за целомудрие, който е дала пред службата в Пританиуме, тогава наказанието е било жестоко. Закопавали са ги в земята и са ги замервали с камъни, които са излечимо заболели. Тези, които са неизлечимо заболели, смъртно заболели, в болницата не ги допускат. Защо? Защото ако пациента умре в болницата, ще бъде голям позор за Бога на здравето, Бог на слепи. Затова допускат тези, които са излечимо заболели. Идва един пациент в болницата, преминава преглед, отчаян, решил е да се самоубие. Бил е много отчаян. Но излизайки от болницата, в близост до болницата, пациента вижда една змия, която изпръсква своята отрова в чаша. Пациентът е бил толкова отчаян, взял чашата с отрова и изпил. Но отровата оказва противодействие. Той не умира, излекува се. От него период вече чашата около тази чаша змия става символ на фармацевтиката. Сега се използва по целия свят. Вижте тук чаша с змия, а в тази част на града се е намирало такова съоръжение, което се нарича Асклепион. Или болницата на града се е намирала в тази част. А от тази страна на мраморната плоча са тези, които се занимават с мореплавание, търговия, а така също и крадците. Мраморна плоча с изображение на бог Хермес винаги са поставили там, където се намира една от главните улици на града. Така, продължаваме нататък.
не е Victoria's Secret. Да? Днес има такава спортна одежда, Nike. Този знак, Nike, който е тук, погледнете. Мраморна плоча с изображението на богинята Ника, богинята на победата, винаги са поставили там, където се намира централния ход на града на своите богове. Но когато започва периодът на Древен Рим, те забравят за своите богове и започват да строят възстоят на римския император. Получавал винаги прозвището неокопен император Домиция, жителите на града, по-като воинственост и амбициозност. В периода на негово управление, за да възстанови държавните средства в хазната, той повишава в 5 пъти данъци в Римския империя. Тук трябва да се опариш. Тя ще ръка от приятата. Слез долу. Слез надолу, като се наваме, тъй като се пане да напред. Ще миниш после? Ами сега те как ще се? Други се запоръч тази. Той си Херкулес без документи. Без документи. Тяло сексуална сила е голяма. За 60 години ставаш много мощно. Но преди това, 15 дни преди това, тази фирма, която да дава заявка в Министерството на културата, получава разрешение. Когато има концерт, там вече разрешение не се иска, но да го изобразяват с в ръцете си държи шкурата на лъва Немея. Вижте на първата и втората колона, там ще видите на релефа, там е изобразен Херкулес, в ръцете си държи шкурата на лъва Немея. Затова вратата се нарича Херкулес. До тази врата жителите на града са могли да дойдат. Вижте, тук е едно красиво съоръжение. Това е фонтанът, чешмата на Траян. Император Траян 4 пъти е посетил града Ефес. Четвъртия път преди неговото посещение, в негова чест, тук са построили един много прикарване, там се е намирал басейн с студена вода. Оттам произлиза изражението студена, фригидна е фригидиш. Гореща, топла и накрая в студена вода се къпят. Тук банята се грее по системата, отоплява се по системата, която се нарича система Хипокалос. За калдариум там се е намирал допълнително съоръжение, нарича се содаториум. Вътре се намира един котел. Там котелното помещение, там гори горещ огън. По тези тръби, които са на пода и по стените, подават гореща пара. Парата циркулира по тези тръби и по такъв начин банята се нагрява, отоплява. Системата се нарича Хипокалос. Изобретена е 2 век до новата ера. Тук стените, разбира се, не са били в такъв вид, те са били облицовани в бял